При нас вече е Жасмина Сараиванова, експерт в защита на работодателски интереси в Българската стопанска камара. Добро утро! Добро утро! Госпожо Сараиванова, много интересна тема се оформи тези дни, свързана с евентуалните проверки от страна на Главна инспекция по труда на така наречения home office, на работата от къщи, която стана едно масово явление след началото на пандемията. Коментарът ви. Темата за хоум офиса, за дистанционната работа, действително добиха много голяма популярност последните месеци. За жалост, преди да се появи пандемията, не се говореше много за законово въвеждане на нови гъвкави форми на труд. Нещо, за което от Българската стопанска камара апелираме много преди настъпването на пандемията, защото това е свързано с съвременността, с изискванията на 21 век. В днешно време вече има много хора, които могат да работят от всякъде. Те имат своя лаптоп и могат да работят както от планината, така от морския бряг, могат да работят от дома си, от офиса си и да бъдат по един и същи начин ефективни. Разбира се, това не може да бъде прилагано към всички сектори, въпреки че тук ще си позволя да споделя едно много интересно видео, което открих наскоро в Китай. В минната индустрия, там където има високи технологии, ръководството също става дистанционно и home office. Така че все повече човек, който се намира в дома си, чрез съвременни технологии, ръководи машините, които копаят. Така че не се знае докъде може да стигнат гъвкавите форми на труд. И от тук вече конкретно към въпроса, действително заговори се за подобни проверки. Това е изключително деликатна тема, защото може да бъде разглеждана от най-различни гледни точки. Първо, кой може да има достъп до дома? Въпреки че беше съобщено, че ще има предварителни предупреждения, но това пък може да доведе до, когато няма внезапност, това води пък до други рискове в момента да бъде пригодено. След това, дали съответният работещ действително ползва техническите придобивки, които са дадени от неговия работодател, целесъобразно. Както знаем, дори ученици, студенти учат от дома си и ако примерно работодателя е дал съответните указания, пригодил е работното място в дома, много трудно е да се знае дали само работещия го ползва, дали той не ползва някакво друго място в дома си, е предоставил добре оборудваното на някой друг човек. Много са въпросите, затова еднозначно не може да се отговори дали биха били ефективни подобни проверки. Точно това искам да ви попитам. За да има проверки от страна на Главна инспекция по труда, би трябвало да има някакви правила за работа вкъщи и за home office. Тоест, те нещо да проверяват дали се спазва. Има ли такива правила? Да, в законодателството има определени правила, които са свързани още с надомната работа. Също така и за работата от разстояние или дистанционната работа. Но тук вече особено когато говорим за ситуацията на COVID-19 и решения, които се взимат бързо от работодателя, той може от днес за утре да бъде принуден да изпрати да работят неговите работещи от дома си. Трябва много внимателно да се прецени дали и как трябва да бъдат разписани всички стъпки, които той да предприеме, за да може от една страна действително работещия да бъде в едни безопасни условия на труд и от друга страна дали те се изпълняват, дали указанията, които са дадени от работодателя и службата по трудова медицина, може би тук и тази тема трябва да бъде включена, ролята на службите по трудова медицина. И всичко това трябва да се гледа заедно. Не може да бъде разглеждано по-отделно и да се казва сега ще идва инспекцията по труда и тя по този начин ще инспектира дали работодателя си е свършил работата и дали е дал точните указания на работещия.
Трябва ли да има такива указания задължително от работодател към служители, които работят вкъщи? Трябва да има указания. Говорим за инструктаж. Тук вече въпросът с инструктажа е сложен. Той зависи от конкретната работа. Но тук пак ще кажа, службите по трудова медицина имат много важна роля. Дори Европейската агенция за безопасност и здраве при работа, още когато настъпи пандемията, беше препоръчала винаги всички действия, оценката на риска, плана, който трябва да изготви работодателя, да бъдат съвместни с службите по трудова медицина. За да може и действително експерти в областта на безопасността и здравето при работа на трудовата медицина да вземат отношение и да преценят всички рискове. В началото на ситуацията на пандемия, когато беше обявено извънредното положение, Главна инспекция по труда излезе с указания към бизнеса и към службите по трудова медицина, какви правила трябва да се използват, нали, да се спазват при работата в офиса, когато хората започнат да се завръщат. Има ли обаче от ГИТ указания за работа вкъщи? Поне и личното ми мнение е, че трябва да има по-конкретни указания, които да насочват и работодателите, и работещите какво точно трябва да спазват. Тук може би е важно да се каже едно нещо. Фонд Условия на труд преди няколко месеца сформира работна група между социалните партньори и бяха избрани материали от чуждестранната практика по отношение справяне с коронавируса, по отношение условията на труд, които да бъдат преведени и да бъдат предоставени на работещите. Те са преведени, качени са и на сайта на Българската стопанска камара, на фонд Условия на труд, на другите социални партньори. Така че и оттам работодателите и работещите могат да се информират. И пак ви връщам на темата. Ако инспекторите от ГИТ дойдат в къщи, за да проверяват хората как работят, какво точно ще проверяват при този работен процес? И това трябва да знаем. И това трябва да знаем точно какво ще се проверява от инспекторите. Тук важи отново правилото, че много пъти системата трябва да бъде насърчаваща, а не санкционна. За да може действително да бъде безопасно за всички, много по-добре е, както говорихме, да има добри указания, стъпка по стъпка, отколкото хората да бъдат заплашвани от санкции. Няма ли да се получи един парадокс в момента инспекторите да проверяват указанията, спуснати от работодателя към служителя? Разбира се. Може да изпаднем в подобна ситуация. И също така, много голяма разлика има от вида работа, която се извършва от дома. Едно е човек, който може да върши цялата си работа чрез лаптопа си. Разбира се, тук е важно да има съответното осветление, дисплея да бъде отговарящ на съответните изисквания. Разбира се, ергономичността на стола, на който работи, е от значение. Всичко това по никакъв начин не трябва да се пренебрегва. Но самата идея да има проверки, за които, както и вие споменахте, няма точно изяснено в какво ще се състоят, това е нещото, върху което трябва да имаме повече яснота. Дори исках да ви попитам, законодателно уредени ли са тези проверки вкъщи или трябва да се направят съответните промени в законодателството? Има възможности, но пак ще кажа, действително законодателството ни от десетилетия познава надомната работа, познава работата от разстояние под една или друга форма. Пак ще се спре на това, че разбира се, това не са гъвкавите форми на труд, които се използват вече в много държави. И въпреки това, в новата ситуация на COVID и многото различни случаи, които се появяват, законодателно е необходимо да има и промени, и детайлизация, и цялото трудово законодателство да бъде преразглеждано заедно, а не частично, за да не се окаже, че в кодекса на труда има едни изисквания, а в подзаконовата нормативна рамка, тази, която се отнася до условия на труд, има различия. Работодателските организации, в частност БСК, от години настоявате за въвеждането на гъвкави форми на труд. Така кои са те?
Какви са тенденциите в това отношение? Най-различни са гъвкавите форми на труд. В днешно време има възможност за работа от платформа. Има възможност един работодател да споделя работещи, споделя в най-всекидневния смисъл на думата, не използвам, разбира се, терминологията, която ще бъде въведена заедно с други работодатели, един работещ, който е много добър експерт в дадена област и имат нужда повече. Най-различни са. Може да има възможност за сключване на трудов договор, в който няма упоменати точните часове работа и при необходимост работодателя да се възползва от съответния работещ. Без упоменаване на точни часове от кога до кога? В такъв смисъл, че при необходимост работодателя може да извика съответния работещ, той да изпълни определена задача. Имам сключен с вас договор при необходимост, да кажем, за превод от юридически английски и когато е необходимо вие да се възползвате от тези услуги. А какво ще кажете за експеримента с 4-дневната работна седмица? Отново се говори в световен мащаб много за въвеждането и в различни държави се появиха данни и анализи как това води до повишаване на ефективността, на продуктивността на служителите. Една русенска фирма миналата година го въведе. Имаше ли други, които в България също го въведоха и какво показват техните резултати, наблюдения? Действително има такива възможности. Важно е да се каже, че няма пречка и по сега действащото законодателство да бъде въведен подобен график, подобна работна седмица. Тук, разбира се, трябва да имаме съгласието и на двете страни, и на работещите, и на работодателите. Трябва да се прецени дали конкретната работа го позволява. Защото представете си едно учебно заведение, училище, в което учителите решават, че за тях е добре да имат 4-дневна работна седмица. В този случай е трудно осъществимо. Защото учениците пък учат 5 дни. Защото 5 дни и, да кажем, не би било подходящо 5-я ден вече да бъде заместен учителя, титуляр с друг учител. За самата психическа нагласа на учениците, за начина по който се преподават уроците. Това е просто един пример, в който смятам, че това е неприложимо. Разбира се, има други случаи, когато страните в пряко договаряне помежду си, работещите и работодателя, преценяват пък, че това е много добра форма и се възползват. Тук действително става въпрос за конкретния случай. Има, разбира се, други въпроси обаче, които са свързани. Това са осигуровките, които ще се внасят. Това е добавената стойност на съответния работещ. Дали той в рамките на 4-дневна работна седмица е в състояние да създаде този продукт, който би създал за 5-дневна. Всичко е конкретно. Да. И не на последно място ще се промени ли възнаграждението на служителя? Именно. Каква трябва да бъде, да? Практиката в случая. Ако при положение, че при 5-дневна работна седмица един служител работи, знаете, 20-22 дни в месеца, при 4-дневна той ще работи 16-18. Тоест, това автоматично ще доведе ли до намаляване на заплатата? Това е големия проблем. И точно заради това, това е въпрос, който следва да се решава в конкретната фирма, в конкретното предприятие. Защото само когато хората знаят какви са възможностите на тази фирма, могат да преценят и всички тези детайли. Дали ще бъде същата заплата, дали ще бъде ефикасността същата. Така че това го оставяме на страните по трудовото правоотношение. Вие бихте ли работили на 4-дневна работна седмица? Да ви кажа, може би би ми било трудно, защото лично за себе да, си какво говоря. Ви притеснява? Защото от работодателските организации участваме в комисии, работни групи, насрочването на които не зависи от нас.
То зависи от министерствата, от други ведомства. Също така, когато предприятие, което е член на организацията, се обади, да кажем, петък, няма как да му каже изчакайте до понеделник, защото в момента не работя. Говоря лично за себе си. Нашата работа е малко по-особена и ние трябва във всеки един момент да бъдем полезни на нашите членове. Трябва първо държавния апарат да мине на 4-дневна работна седмица, за да може тогава вие да си го позволите, а това едва ли ще бъде скоро. Така и според мен това би довело до проблеми. Освен ако нали, те не си създадат някакви графици и винаги да има хора, които да бъдат на среща и да бъдат в полза на гражданите. Или ако не си дигитализират услугите. Разбира се, електронното правителство е въпрос, който от изключителна важност. То е свързано и с намаляването на административната тежест за бизнеса и са теми, по които Стопанската камара от години е много активна. И ние сме едни от радетелите за това електронно правителство. Благодаря ви много за това участие. Жасмина Сараиванова, експерт защита на работодателските интереси в Българската стопанска камара.